каните такива хора? Само като го погледнете човека, изражението му на този тъй наречен чеченец ли е, къв ли е, защото на мен не ми мяза и имам чувство, че ако го плювна ще умре. По принцип, той е торба дебела с война. На времето имах един приятел, така му викахме Сраусис. Те така и това, пълен с глоб 4-5 хиляди лева на ден от реклами, глупак, кукалия, мукали. Като изкарвате по толкова много кинти, вие си начина на говорене. Вие сте потрес, вие сте срам, вие трябва да се срамувате, като излезете навън. Бокуци. Сега никога в нашите предавания, ето тук са моите приятели, това ли е примера? Това ли харесват? А ние на това наречено същество на ресторанчета, на сладоледа джиници. Примера, който трябва да се дава. С белите престилки. Неистов ступор от това същество. Гумите са проблема, но се опитат да се разделят с мен или такова, лично аз ще ги убия и после ще се самоубия. Ако нещо се опитат да се разделят с мен или такова, лично аз ще ги убия и после ще се самоубия. Нещо. Триада. С белите престилки да му хакнат една инжекция у газа, да го приспат и там у Кървуково да седи цел живот. Това не трябва да между хората да... Това ли искате? По който трябва да се кара, така ли трябва да правят децата да взимат пример от нея? Разбирате ли? Нищо. Вие доста пъти ми писахте. Искахте моето мнение. За последните месеци искате моето мнение. Аз си правя пас. Вече не можах да си направя след тази случка, която видяхме в мола. Надявам се и други хора, които имат и държат закона в своите ръце, да е поне един от тях да гледа и малко да се жегне и да вземе да направи нещо по този въпрос. Освен това, надявам се поне на 10 човека от вас да съм ви вбръкнал в душата и в главата и да разберете, че това не са хора за уважение, това не са хора за следване, това не са хора за пример, защото вие сте виновни, че ги правите такива. Толкова за тия глупаци. Айде, пингвин!